господин Ванков ме помоли да няма статистика, стряскаща статистика, така че постарал съм се да няма стряскащи цифри за загинали по пътищата, с две малки изключения, разбира се, които са важни. Темата на презентацията ми е превенция, контрол, предизвикателства и развитие, по-скоро тенденции, тъй като това са две от дейностите, които Пътна полиция пряко изпълнява и те са две неразривно свързани дейности, тъй като дори и контрола е елемент от превенция. Бих искал да започна с... Това е първата статистика, обещавам, още една ще има само, но важно е да видите, това е тенденцията на загиналите от 1961 година до миналата година. С първата жълта стрелка, може би не се вижда много добре, е отбелязан периода 90-91. Време, когато най-малкият проблем беше пътната безопасност. Виждате какъв е пика в тази година. И с втората стрелка е отбелязано времето, когато България, годината, в която България влезна в Европейския съюз. Виждате, че от тогава започна един сериозен спад на загиналите по пътищата. Там, според мен, се дължи, по-скоро според анализите на общото европейско законодателство, което приехме, на ангажираността на медиите към проблема пътна безопасност, на участието на неправителствени организации, като господин Ванков, превенцията на пътната безопасност. На практика, миналата година 601 загинали, нивото от 1963 година, все пак за времето от влизането в Европейския съюз смятам, че това е един добър резултат, дано да успеем да продължим в тази посока. Иначе до 30.11 тази година 547 са, за съжаление, загиналите. Края на годината по оперативни данни най-вероятно ще останем на същото ниво. На първо място положителните тенденции в контролната дейност и като цяло тенденциите, на които ще в бъдещ период трябва да наблегнем. Задачите, произтичащи от националната стратегия, усъвършенстване стратегията и тактиката за осъществяване на контрол. В тази насока на първо място преоборудване на териториалните подразделения с устройства за контрол, електронни устройства най-вече. Към настоящия момент имаме 134 автоматизирани уреда, монтирани в полицейските автомобили, които могат да се използват за контрол на скоростта и за други нарушения. И очакваме още около 20 в началото на следващата година и ще изпълним задачата във всеки един полицейски автомобил да има видеокамера и автоматизирано устройство за контрол. И на практика с доставката на последните 20 ще махнем и от последните останали около 50 обикновени радара, които се използват по третокласна пътна мрежа и в малките населени места. По отношение на работните станции за отдалечен достъп или така по-популярното таблети, нарочно съм развил темата в тази насока, тъй като това е нещо, което предстои в близките месеци да се случи. 269 са поставени, още 100 очакваме и всеки един наряд, работещ на пътя, ще използва този таблет или работна станция за отдалечен достъп, за да може да достъпва до мрежите на МВР, да извършва всички видове справки веднага, да може неговата дейност, която трябва да извърши на хартия, да се осъществява по електронен път. Изгражда национална система от технически средства и системи за контрол за автоматично регистриране на нарушенията. На практика има изградена цялостна стратегия. Тя подлежи на развитие до 2015 година. На този етап са определени помещенията за сървърите, направен е мониторинг на необходимия брой технически средства, освен 25-те, които имаме до момента. Още 174 трябва да се реализират до 2015, плюс 28 триноги. Отскоро имаме действаща установка за средна скорост, който е пътя за развитие по магистралите. Всичките тези неща са правени на база анализ съвместно с колегите от холандската пътна полиция и тяхната КЛПД. Ще се спре на това. Предизвикателствата, да не ги повтарям, на практика какво трябва да се направи. Автоматизация на контролната дейност, казах какво трябва да стане, внедряване на електронни устройства, увеличаване на уредите за алкохол и наркотици,
От тази мярка, залегнала в националната стратегия, в момента в общи линии на 2,4 служители се пада един уред за контрол на алкохола, така че това означава, че всеки един полицейски наряд разполага с уред за контрол. По отношение на наркотиците стартирахме 2010 година, ползвайки ноу-хау на Германия, на Австрия, от Полша, Словения. Започнахме с 36 до 38 случая на година. Тази година до 9 месец са 123 случая. Случаите на установени водачи, които употребяват наркотици в пътното движение. Така че има известна градивност. Надявам се да сме поставили фундамента и да може да го надграждаме. Драстично увеличаване броя на извършените проверки, най-вече чрез автоматизация на проверките, електронизация, особено внимание на пътната мрежа, малките населени места, трети клас, инфраструктурата в градската част. Това е проблем, който тепърва трябва да предприемаме мерки за обучение, както за обучение на състава, така и за механизъм за непрестанен мониторинг на пътната мрежа, тъй като сами виждате по пътищата, че нещата не са добре. Тук сега една китайска схема, извинявам се, но тъй като ще говоря за една част. Това е структура на процесите, които протичат за автоматизация на контролната дейност. Аз ще се спра по-специално на дейността, отразена с синьо. Това е използването на така наречената АИС пътна полиция, която изграждаме в момента, тъй като за другата част стана дума. Стационарния контрол с стационарните камери и това, което се случва по отношение на автомобилите. На тази схема в общи линии е отбелязано каква е структурата и какъв е принципа на новоизгражданата система АИС пътна полиция. Тя спазва хронологията на всяка една управленска дейност в функционално организирана структура. Имаме анализ на даден проблем, планиране на мерки за отстраняване на проблема, изпълнение на даден вид дейност, контрол на изпълнението и отчет на резултатите от тази дейност и отново анализ с коригиращи мерки за промяна на процеса. По този начин, може би не се вижда много добре, тъй като това е пак функционална схема, са разписани текстовете в основополагащия документ, инструкция за организация на дейността по контрол на пътното движение, която беше приета през месец септември. Имаме анализ на териториално и национално ниво, планиране на дейността, указания за осъществяване на контрола, спускане на задачите до всеки един служител чрез електронното устройство, изпълнение на дейността от служителя чрез електронното устройство, контрол на неговото изпълнение в реално време. Може би, не знам дали е толкова ясна схемата, автоматично генериране на резултатите от неговата дейност, анализ на тези резултати и отново повтаряне на управленския цикъл, с оглед възходяща тенденция, разбира се. На практика за служителите, които се намират на пътя, какво ще бъде предимството? Разбира се, има и за техните началници, тъй като ще могат по-добре да организират тяхната дейност. Отговор на въпросите. Кой, къде и защо? Кой проверява? На ясно място. Къде проверява? С GPS координати в електронното устройство. Защо проверява? По каква причина? В общи линии, съгласно нормативните предписания за МВР и правилника за прилагане, основните видове проверки, които извършва един полицейски служител, са проверка на МПС, идентифициращо се с регистрационен номер, проверка на гражданин, идентифициращ се с която се прави по единен граждански номер или по номер на документ. Други дейности, това са дейности по регулиране и подпомагане на движението, участие в масови мероприятия. Тези трите вида проверки по часове и по време се отразяват на подложката и съответно в бъдещата система АИС пътна полиция, за да може да направим оценка на национално ниво, как е разпределено времето на служителите и дали те точно работят това, което им е възложено, дали началниците са организирали този контрол както трябва, дали стриктно се спазват указанията. Тук може да видите, това е екрана от едно таблетно устройство, какво представлява
самото меню, по което работи служителя. Той трябва да отиде на конкретното място, което му е определено от началника, да маркира, че е пристигнал на това място. Проверката по регистрационния номер излизат показатели на този етап, работи за наличие на гражданска отговорност. За бъдеще, защо не и за неплатени глоби. По същия начин се проверява водача, съответно по ЕГН или по номер на документ, като тази проверка се администрира и се записва така, че да не може служителя безцелно да спира граждани, тъй като никой няма полза от това нещо. Контрола на пътя изисква точните мерки на точното място, там където е планирал неговия началник, местата където трябва да се въздейства, където хората нарушават, където действително трябва да се налага нещо да бъде променено. Тази система в момента се намира в тестова експлоатация в Плевен и в Пловдив. Там пътните полицаи работят с нея. Предстои, може би януари, до края на февруари да я въведем в реална експлоатация в територията на цялата страна. Като цяло това са предимствата за следващия краткосрочен период и по-дългосрочен към контролната дейност. По отношение на превантивната дейност, какви са предизвикателствата? Разбира се, там има редица предписания, както и в европейски документи, и в националната стратегия, с конкретни задачи насочени към пътната полиция. Това са част от превантивните кампании, които се организират през цялата година съвместно с неправителствени организации и партньори, БЧК, СВА, с Отворена младеж. Няма да се спирам подробно на всяка една от тях. Кои са положителните тенденции в превантивната дейност? През последните години все повече се разширява кръга на неправителствените организации, които се ангажират към проблема пътна безопасност, което е едно изключително полезно и положително явление. Разберете, че отивайки на един форум, човек като мене с униформа, примерно, трябва на деца да изнесе лекции, ако аз започна да обяснявам на децата, строго гледайки с униформа, че това трябва да се направи така, това не е сериозно. Затова по-добре е да участват повече неправителствени организации, повече медии, повече партньори. Ще окажем подкрепа на абсолютно всички. Извинете, така. Оттам нататък. Коя е следващата положителна тенденция? Всяко едно тежко пътно-транспортно происшествие с пострадали се отразява от медиите. Важно е да се говори за проблема пътна безопасност, тъй като в частта на превенцията важното е да се стигне до разбирането и мисленето на хората. Забелязвайки един неблагоприятен случай, всеки водач или всеки тръгнал да пресича се замисля дали трябва той да го направи това нещо и дали няма да попадне в същата ситуация. Така че отразяването на проблема пътна безопасност чрез катастрофите според нас е изключително важно. За всяка една от тези кампании, които са горе, изготвяме практически препоръки към водачите, които се оказа, че имат изключително положителен ефект, тъй като стигат до много граждани и повечето граждани ги четат и е полезно, защото вадат изводи от препоръките, които разпространяваме. Правяме апел, разбира се, господин Банков, ако искате, заповядайте. Следващите препоръки може да ги разработиме заедно, да имате поглед към младежта, разбира се. Предстоят празници, 8 декември сега, след това летни месеци, така че това е една от положителните. Нататъка разбира се, приоритет превенцията приоритет в превенцията е работата с младите водачи и с децата, тъй като, казах в началото, те са нашето бъдеще. Действително, прав сте, близо 2 пъти е по-висока аварийността, това число и в България, с хората в диапазон 18-24 години, които за съжаление загиват повече. Това е пак в сферата на статистиката, обещах да не давам. Това е доста повече от 2 пъти по-висока аварийност, за съжаление, в България. Младите хора загиват основно като водачи и пътници в тъмната част на денонощието, употребявайки
в смисъл не употребявайки, тъй като голяма част от тях е установена употреба на алкохол, но управлявайки доста мощни автомобили, връщайки се след среднощно забавление. За съжаление, такава е статистиката. По отношение беседите, които изнасят служителите на Пътна полиция, до 10-ти месец, мисля, че са около 1300 беседи, все пак пътните полицаи не са толкова много в страната, около 1200-1300 са, но имаме горе-долу равен брой беседи, лекции, основно в училищата, в детски градини, имаме доста участие в медиите, непрекъсната рубрика, която се води по националното радио, където се запознават гражданите и водачите с нередностите по пътя, с възникналите тежки пътно-транспортни происшествия и други. Не знам дали знаете, във всяка една областна дирекция има структурирана детска полицейска академия. В тази детска полицейска академия един от най-важните елементи е обучението по пътна безопасност. Всяка една областна дирекция има изградена такава. Нашите бъдещи желания са да направим на национално ниво механизъм, така че повече знания и ноу-хау да стига до участниците в тази детска полицейска академия. Какви са предизвикателствата? Най-основните. Недостатъчна пътна и правна култура, особено на водачите. Един водач получава една свидетелство, явява се на един изпит, след това няма механизъм, който той да продължи да се обучава. Той знае закона, знае правилата, докато вземе изпита. Задайте си въпроса, тук гледам повече млади хора, но по-възрастните и до сега говорят да спазваме правилника за прилагане на закона. Правилника от доста години, голяма част от правилата са изменени и са трансформирани в закона, което означава, че прочитането на закона завършва с явяването на изпит. Може би една насока, така че да има продължително обучение на водачите, продължително обучение на пешеходците и всички участници в движението. Това е един важен елемент и важно предизвикателство, в което може би трябва да продължим да работим съвместно с всички наши партньори. Не е тайна, че